отложи срещата, Радо! Ето ти вестник, ето аналгин. Благодаря. В колко часа ще ходим у Камен? В 6. Само, че иска да отидем по-рано да й помогна. Приятелите му ще дойдат в 7. С какво ще ходим до там? Ако се чувстваш по-добре, може да отидем пеша. Къщата им е наблизо. Трябва да купим букет на Искра. Все пак тя е дама. Не е нужно. Нужно е. Искра е твоя приятелка. Отивам за букет. Чакай. Нали си болен? Да, ще отида. Не, аз ще отида. Цветарката отсреща ми е приятелка. Приятелка? Да, нали знаеш, тя е свясно момиче. Нейните родители са богати, обаче тя си изкарва сама прехраната. Да? Учи, работи, прави страхотни букети. Да, знам. Подарявал си ми. Какво е това тук портмоне? Странно. Това портмоне не е мое. Сигурно е на брат ми. Да, шапката ти е прекрасна. Иво,